Добра среща, уважаеми зрители! Започваме! Балкан Фолк вече стартира и посоката е категорично само една – напред. Предстоят ни 40 минути, в които ще звучат много песни и танци, ще се изиграят хора различни. Така че призовавам всички вас, които харесвате музикалното фолклорно изкуство, да останете пред малкия екран и да видите и чуете всичко, което сме подготвили за днешната ни среща. Изборът на изпълнения и този път направихме от концертните програми на музикални празници Еврофолк. Ето кои са днешните участници в предаването. Никак не е случайен техният избор, разбира се. Вижте ги. Веселие в Шуплука и Кода. Тези танци в изпълнение на танцов състав Средногорски полъх, град Ихтиман, ще стартираме днес. Веднага след тях очаквайте родопската песен Торнала майка от репертуара на Андон Шопов от Народно читалище Родопско бъдеще 1895, село Орехово, община Чепеларе. Малко по-късно фрагменти от народни обреди, обичаи, трудови процеси, песни, танци и весели ще видим в изпълнение на детски танцов състав Маджери към Народно читалище Светлина 2013, село Бегунци, община Карлово. И накрая ще си припомним четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. Първата ни среща за днес е с един състав, който носи хубавото име Средногорски полъх. Съставът е танцов и е от Ихтиман. Негови ръководители са Мариела и Десислава Иванови. Средногорски полъх е сред съставите с номинации за голямата награда на Световния шампионат по фолклор World Folk през 2019 и носител на специалната награда на Еврофолк TV. От богатия репертуар, който танцорите от Ихтиман представиха в трите конкурсни вечери, ние избрахме да видите Веселие в Шуплука, хореография Десислава Иванова и Кода, музика Кирил Стефанов, хореография Кирил Дженев, постановката е на Десислава Иванова. На самия финал на изпълнението ще видите и най-малката участничка в World Folk 2019, 4-годишната Александрина. Малко по-късно очаквайте и интервю. Вижте и чуйте всичко това. Yeah.
сте едни от традиционните участници в шампионатната система на ЕАФ, но нека да уточним в световния шампионат за кой път идвате. За четвърти път участваме в световния шампионат по фолклор. Какво ви връща тук? Ами, всеки път ни връща емоцията, новите запознанства с групи чуждестранни, новите приятелства и танца най-вече. С какво този път се представихте в състезателната програма? Този път се представихме с тракийски танц, който е по моя хореография, с мъжко-шопско хореография на Маргарита Дикова, шопска суита на Маргарита Дикова фрагмент и шопски лазърки на Киро Харалампиев. Нека да припомним от историята на Средногорски полъх. Кога е създаден, по чия идея? Създаден е по наша идея, на моя и на майка ми. Мисля, че през 2005 година. Започнахме с много малко хора, но в момента сме близо към 80 човека. От 3-4 годишни до 60 годишни продължаваме напред. Какви други участия сте имали и къде? Имали сме участие извън страната, в Испания, в Будва, в Прага, Гърция, Сицилия също така. Как оценяват българския фолклор там, в тези държави? Ами мисля, че е доста добре, много се радват на нашите изпълнения. Мисля, че много по такъв начин ги трогват. И особено на бързите и по-ритмичните шопски танци много дигат настроението и много се радват. В тази връзка ще ви попитам и за това как толковате мотото на тази годишното издание на шампионата — идентичност, многообразие, толерантност между нациите. Въпреки че носим различни култури. Разбира се, въпреки че сме различни, всички може да бъдем едно цяло, всеки с своята националност може да се развива и да бъдем приятели, да бъдем доста близки, да танцуваме заедно, се подкрепяме, да се обичаме и всичко. Получи ли се това тук на този шампионат? Ами мисля, че да. Особено днес на мастер-клас, мисля, че се получи доста добре нещата. Честите ви златният медал, много труд стои зад него и до година заповядайте отново. Благодарим. Ще дойдем пак. Хайде след шопския фолклор и срещата ни с представителите на Ихтиман, сега да се докоснем и до Родопа планина. Как се изпълняват песните там, чуйте сега. Слушаме Андон Шопов от чепеларското село Орехово. Thank you.
Майка на сина дома ще казовай, синко, казовай. Казовай, синко, казовай, какво сте, дружко, ж правили. Още в началото на предаването ви обещах, че днес ще има наистина много народни песни и танци. Никога не съм ви подвеждала, няма да го направя и сега. Затова бързам да ви представя следващите ни участници. Това са млади, талантливи и много артистични българчета. Запознайте се с момичетата и момчетата от Карловското село Бегунци, които ще ни покажат фрагменти от народни обреди, обичаи, трудови процеси, песни, танци и веселие. Художествен ръководител на тази формация е Петър Почалеев. Нека видим как танцуват представителите от този край на страната ни. Как се веселят!
на дяконът Левски и на Балкана вечен. Царицата на розите съм аз и ви благославям. Да бъде ден на радост, да бъде ден на красота, на здраве и на дълголетна младост. Пейте и танцувайте с ансамбъла сега. Карлово в този час ви призовава. Карлово днес е за всеобща веселба. Да бъде празник! Среща тук в град Китен. Изключително ми е приятно, че вашият състав участва отново в програмите на музикални празници Еврофолк. Този път с каква програма? И ние за първи път, надявам се, че няма да и за последен път да се виждаме, срещаме. Разбира се, че няма да и за последен. Да. Ние се явяваме на всеки фестивал с различна програма. Работим целогодишно. И в програмата си този състав има около час и 10 минути цяла програма. Тук на какво заложихте? Тук заложихме предимно на обичай, на обреди, на трудови процеси, на танци, на песни, на веселие след всички тези ежедневни задачи, които изпълнявам и на времето, нашите предци, и сега, и занапред да поддържаме бита, фолклора, това, което е запазило нашата държава до този момент. Кога е създаден този състав и кой е неговия създател? Този състав е създаден преди 15 години. Разбира се, с времето хората се подменят и по-млади, и на средна възраст, и по-възрастни. Създателът е този, който е пред вас. Казвам се Петър Почелев. През целия си живот имам 45 години. Се занимавам само с това. Като основна и първа професия. Ваши ли са хореографиите, които видяхме днес? Всички танци, всички песни са подбирани и обработени от мен. Всички програми се създават от мен. Аз готови произведение не работя. Защо избрахте да работите с деца? Това е младото поколение на този състав. Той има още по-стара традиция от преди години и то много години напред. Но ние, човек трябва да гледа и занапред. Едни идват, други се отиват. Трябва винаги да е. Младостта е, които красат, правят и поддържат. И които предават и занапред. Те ще бъдат тези, които след нас, те ще подават. С какви впечатления се тръгвате от Черноморски събор Еврофолк? Ние сме участвали доста пъти при вас и с вас. Аз съм казвал и друг път. Организацията, която създавате, вие е прекрасна. Благодарим. Радам се и на организатори,
и на журита, и на комисии, и лично и на Калоян искам за него да му благодаря. Прекрасен човек. И ние също ви благодарим. Чувствайте се поканени, когато имате възможност, заповядайте за участие. Няма да ви откажем. Винаги ще присъствам.
Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очакват. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища, хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! В преградката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет. Стигнахме и до момента, в който ще има още 4 песни, но те в предаването ни имат по-особен статут, защото участват в класацията ни Песен на месеца. Гледайте ги и ги слушайте внимателно. Чем речи, мон, не лезет.
Е, приятели, сега е ваш ред, знаете го много добре. Гласувайте за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път.